Проектът Маргинали на Дарина и на Атанас се появи като идея още при тяхната съвместна работа по предишния им проект, който те реализираха в Бургас. И като ръководител на екипа на Художествена галерия Казанлък, за мен наистина беше така едно предизвикателство, защото всъщност в началото изобщо не знаехме докъде ще стигнат Атанас и Дарина. Но това, което се получи според мен е нещо, което ще успеем да оценим истински едва след години. За изложбата Маргинали ми се ще да разсъдим от една по-различна посока, а именно от епохата, в която живеем. Имам предвид епохата на метамодернизма, който всъщност осцилира между постмодернизма и модернизма. Какво имам предвид? И двамата автори боравят с инструментариума, ако може така да го кажем, на модернизма и на постмодернизма. При създаването на моя проект Маргинали, за мен беше важно да свържа пространството с темата, с мястото, където ще бъде представен проекта. Проучвайки историята на сградата на Художествената галерия, аз попаднах на интересни факти, които индиректно свързаха пространството на галерията с паметника Бузлуджа. Малко известен факт е, че градската галерия е изградена със средства заделени за строежа на монумента. Мога да направя един разказ за ситуацията, в която тези произведения са родени. И тя е преди всичко такава, че е направена от възможността да докоснем предметите, които са и произведения на изкуството. Трудността в това нещо е, че да попаднем в депото на Художествената галерия, там където е съкровищницата, е почти уникално преживяване. Онова, което те ни представят с този проект е първо едно навлизане в маргиналните полета на галерията, т.е. едни пространства, които принципно са страничните, остават чужди на публиките. Обикновено това са пространства, в които всъщност ние не реализираме изложби. В този смисъл заглавието по някакъв начин ни дава веднага ключ към това къде е изложбата. От друга страна, и Атанас и Дарина се занимават с нещо, което са, можем да наречем, едни маргинални процеси, които текат в изобщо историзирането на процесите от близкото ни минало. Основният елемент в моя проект е осветена презентационна витрина, която трябва да символизира официалната истина. Около нея аз изграждам моята концепция, свързана с темата Маргинали. Знаем, че всичко, което е в светлините на прожектора, е канон и официална истина. Във витрината са изложени 6 мраморни обекта с гравирани QR-кодове. Тези кодове показват 6 порцеланови чини за хранене. Изображението върху всяка от тях е компютърно манипулирана архивна снимка, свързана с историята на паметника Бузлуджа. Фактът, че моята инсталация се намира в пространството на Градската галерия, ме провокира да направя личен коментар на миналото, някакъв вид анализ на темата за властта и нейните запазени символи и ритуали. Опитах се да създам в някаква степен поле на напрежение между визия, смисъл и послание. Създадените от мен изображения са визуално достатъчно дистанцирани от оригиналите, за да мога да си позволя свободата да направя неемоционален прочит върху събитията от този исторически период. Когато отпечатах тези изображения върху чинии за хранене, аз ги свързах от една страна с времето на консуматорското общество, в което живеем, където всичко може да се превърне в стока или да бъде консумирано. В залата също така могат да бъдат видени още един път изображенията на чиниите,
само че генерирани чрез компютърен хекс код. Скрити зад строгата визия на цифрите, те отново допълват темата за видимите официални структури и невидимите първоизточници. Онова, което НАСКО прави, е една друга, отново в маргиналното поле на галерията, всъщност в сърцето на галерията. Защото той се настанява в депото на институцията, пространство, в което се съхранява колекцията на художествена галерия Казанлък. Една колекция, в която присъстват над 5000 произведения на изкуството от епохата на българското възраждане, чак до собственото ни съвремие. Той влиза в това маргинално поле, за да направи едно голямо престъпление в музейното дело. Едно престъпление, което е свързано с това, че в депото първо то е затворено за публиките, в него не може да се влиза по закон. И другото нещо, което всеки един посетител на музей знае добре, е, че в музеите, в частност в художествените музеи, нищо не се пипа. И така създадахме ситуация, в която върху платната, които предварително са разработени своята основа, своя фон, в тази сила стойност, маркирам отделни елементи, които са изцяло тактилни. Такива са ето тези червени детайли, червени точки, които са и релефни отгоре на всичко. Желанието ми е да мога да се ориентирам в едно пространство, което е равнина в случая на платното. Аз рисувам с дясната си ръка, но любопитно в случая, че съм с завързани очи, а лявата ми ръка докосва самите произведения. За да може да имаме това усещане на близкия контакт, е избрана и стратегия, чрез която уредника в галерията допуска само по двама посетители в това пространство, за да гледат произведенията. Това е един акт, който е абсолютно свързан с вътрешната стойност на усещането. Тоест искаме да пресъздадем едновременно ситуация, която може чисто психологически да накара публиката да се преживява постигнатото от мене като произведение на изкуството. Разделени двете изложби, двете пространства, това в което аз работя, и пространството на Дарина Пеева, остават с общия контакт на мисълта, на идеята за онези полета в старите ръкописни книги, които общо взето са били празни. Или така казано, маргиналиите.